Дами и господа, този поздрав е специално направен от Лили за нейния съпруг Алекс и за тяхната принцеса Александра! Вали гърми на Алекс патрона, пак му върви, а Бела кая гил за най-големия, за Алекс патрона. Хайде, брат ми Алекс, вала, баба Рудан и България, Яша, баба, Алекс патрона. О, Алекс патрона, си боса на България. Всяка майка Алекс патрона не ражда, той е вълк единак и си манбут бари фамилия, кабабара в Тумен. Вали гърми на Алекс патрона, пак му върви България, той е човека. Канадикен тут вала Алекс патроне, Тесла са е душманел, мудерес. О, Алекс патрона, най-големия, о, най-баро, Анди България. Алекс патрона за мен постигнал всичко, има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми на Алекс патрона, пак му върви. О, Алекс Пенела, шурен душман, наш типеравен ман. О, Алекс патрона си машина, о, да си легендата на България. О, Алекс, о, баре думука, баре вилеско, Алекс патрона. Вали гърми на Алекс патрона, пак му върви. Пенела, шунен душман, наш типеравен ман. О, Алекс патрона, о, тарикати, озурало, обарвало, леле и баро, а галео са витечане, ме фамилия.